Здрайте, нула и слабаци. Днес ще цъкаме сам. Надявам се този клип да ви е харесал, да ревете, че сте такива нула и никога имате такава игри и ще му играете само Супер Марио. Така че бъдете нулаве и това от мене. Веном! Доктор, аз съм Веном, бат. Веном, бе. Веном, бат. Не! Което ще нубас. Което ще ви разправя колко сте слаби. На всичко. На Супер Марио. Там сте най-слаби. Там сте слаби. Чао. Еса. Да взема нещо по-бързо. Качвай се. А това ще обърнало ли се горе или ще си просто? Всички сте слаби, не може да играете, не сте слаби. Не се абонирайте за този канал. Може да дизлайкнете този клип. И да пишете в коментарите колко сте големи нубове на всяка игра и ние колко сме прота на всяка игра. Да. Знаете, тази част на клип, първата част на клипа показваме колко сме се разлигали. Следващата част ще бъде брутално изтребване. Бруталити. Ще виж са. Сега ще ти покажа. Да, Светли прикрива с сестра си, че гледа детски. Браво. Окей, са. Детско е всичко, което ти гледаш. Светли, за мен! Ой, скажа пък. Охо, не, свик! Аз съм жив, бе. Я ти как се приземи по прав. Аз съм жив, бе. Светли ще убива. Аз вече си минах от разгледанието, просто ти си реглю и препускаш рампи. Така, казах ти нещо, Светли, аз си май за малко гота. Тогава спре пускаш рампи. Това ти е за рампите. Това ти беше за рампите. Това беше за рампите. Това ти беше за рампите. Това ти беше за рампите. От мен. За теб. Колко точки имаш ти? Скоро. Колко? 328. Как бе, човек, аз от тебе убивах 30 пъти и имаш пак толкова точки. Как имаш толкова пак? От тебе убивах 30 пъти, пак имаш толкова точки. А парите, взимал ли ти от парите? Защото на мене, аз се дигнах в нека около 300 000 при тези двубои. Докато беше явка. И ти само човек, вместо си натисне за явка, си на едно место така и се булиш. И само те гледам и аз правя само так. Сега ще видите колко добре карам и колко...
Да. Знаеш как се бърва при мене? Имам перфектна идея. Сега отивам на Еверест. Човек, ти знаеш как се спава джетпак? Как? Пробвай да виж, че няма стане по този начин. Няма ти стане. 100% съм сигурен. Мога да е само за виповете джетпак. Имаш джетпак, но никога няма да стигне. Стой, бе! Чакай, че тук съм плъби. Просто работа. Да, скачай. Скачай, ай, скачай. Нема те чакам, ай, скачай. Вие видели, нищо ти нямаше. Хора, ако знаете какво следва, ще бъде брутално. Поздрав за целия сървър. А що ние не я чуваме песента? Ти включи. А какво трябва да пишеме? А какво трябва да включиме? Нищо не чувам аз. Да, ето. Светли си призна тук, що че гледа детски. И да е аз покажи. Няма думи да опишам колко слаб си ти светли. What is this, man? What? Светли! Show what you can do. Show what you can do. Давай. Давай, кошкаша. Назадна. Гледай го камиончето! Ой! Виж камиона! Само го гледам горе как тръгва ни отнася. Ако ни беше отнесъл надолу, аз ще да скоча, ти ще я мърчи. I believe like is to reach the sky. Трябва паче скачаме от високо и ще летим. Нали, Свете? Не. Следващия път. Светли, този клип ще го качваш ли? Ама първите неща, които казахме, не беха ли гадни малко? За какво тогава ще го качваш? Беше си много гадно първите, какво викаме? Уау! Това беше велико. Това беше яко вече. Знам бе, ама те зависи какво ще сванат, бе.
Ето като ти пише, какво трябва да напише, какво трябваше. Некъде. Хелп неща. Ето, слушайте от най-известните радиопесни. Радиус. Ето тук. Пишеш Радиус. Радиус и долу ти пиша. Напиши първото Enjoy. Да виж. Радио Enjoy. Аз имам по-време. Искаш ли? Сега ще видите един номер. Сега. Даде на крилото. И сега ще видите един номер изпълняван от Светли. Той ще се вози на перката на крилото ми. Но не, нововете са много на линия. Не бе, какви са тия новове, бата? Готов си, Светли? Тигам! We'll go and drop a heart. Ето го енелото, което е много тъпо и не може да се кара. Да знаеш, докато излета, малко гадно. Малко те наклоням на страни за зъб. Не знам тук как ще завина. We'll go and drop a heart. Ето виждате най-великите номера. Втората. И сега ще пробвам още по-яко нещо. Готов ли си, Светли? Лупинг! Аз се разбивам. Къде си, бе? Умре ли? Жената мотка. Не, мутики! Чакай, че тук карам със самолета, нали, аз съм прот към маневрен и сам почвам се блъскам. И какво, бе? Чакай, бе, човек! Със самолета сега в момента кацам. Ти, никой си мислиш сега така. Кацам в момента. Ето те виждам те. Не. Какво ще кажеш, къде го качиш? Я го потом. Качвай се. Чакай, че аз нищо, нали, перката ще умрете. Давай сега, чакай да го обърна. Чакай, че аз... Давай само да скачиш. Чакай само да завия, че камион отпред да ми прети малко. Не малко, доста. Чакай да, човек, чакай. Тебе си те бият горкия. Светли. Аре, бърже, качвай се, бе. Чакай, не, още не. Качвай се сега, бързо. Бързо на моя самолет. Аре, бе, човек, нема стана отпред. Отзаде. Бързо, че ми тако. Бързо, че ми тако. Гледай, ти не можеш да скачиш, бе, човек. Не знам. Аре, бърже. На крилото ли си? Що на мен ми покажа, че падаш. Не, наклони ме, бе, човек. Аз ставам, Светли. Защото съм проба. Не, ще къпа са. След малко ще ти звънна. И ако това е бил целият клип, не знам да си е харесал, обещавайте да не се абонирате и да дизлайкнете клипа. Движа, чао!